Здравейте! Днес ще направим едно интервю с доцент Живко Жеков, който е автор на книгата Легиони и легионери. Здравейте! Здравейте! Каква беше първоначалната ви идея, която ви потикна да напишете Легиони и легионери? Аз по принцип съм специалист по антична военна история и легионите, легионерите, както и фалангата, са ми, така да се каже, основната сфера на научен интерес. И в един момент реших да все пак да създам един завършен текст, а не само отделни статии, защото съм публикувал доста статии на тази тема, но различен е подходът, когато имаш един цял завършен текст. И в случая тук дори направих нещо, което обикновено не правя, т.е. сложих и историография, тъй като прегледа на историографията винаги изиска малко по-различен подход на анализ. И затова по принцип се въздържам, но в случая го направих, тъй като българската публика не е много запозната с тази тематика на едно професионално ниво. И реших, че от тази гледна точка това може би също ще бъде полезно. Да се видят, сега те не са точно последните концепции, защото в историографията така вървят нещата, че вие работите винаги с нещо, което е излязло преди 10-15 години, 5 години. Тоест не може да последните изследвания, въпреки че понякога попадат, но е по-трудно. Така че това беше идеята на тази монография. Като цяло, разбира се, има един друг момент да се разбере нещо, което съвременните хора не разбират, което е нормално. От времето на 19 век имаме разделение между войник и гражданин. А в Рим до един период, до първи век преди Христа, всъщност войник и гражданин е едно и също, както и в античността. Тоест, ако вие искате да сте граждани, да имате пълни граждански права, вие трябва тези граждански права да ги отстоявате с оръжие в ръка. Иначе вие ги губите. В първи век след Христа се случва една промяна, която всъщност отделя войника от гражданина. Това е реформата на... не е точно реформа, но това, което създава Октавиан Август. Той създавайки тези професионални корпорации от легиони, които вече са отделени от гражданите. Такава е идеята. Разбира се, то никога не може да се случи на 100%, тъй като винаги тези легионери живеят в някаква среда, в някаква общност и неизбежно влизат в контакти с тия, сред които живеят. Но все пак Октавиан и поне в ранния принципат, първи век след Христа, се правят много сериозни усилия в тази посока и до някъде успяват. Разбира се, с времето, като всяка стратегия и идея, тя се изчерпва, тъй като хората така са устроени, че те умеят да заобикалят ограниченията, които им се поставят. В главата Легионите в епохата на Сула и Цезар, кои са според вас ключовите промени, които преобразяват легионната структура? Това е един преходен етап на трансформация, когато всъщност постепенно самата социално-икономическа среда, вижте, всяка военна организация е функция на социално-икономическа среда, основно икономическа, икономиката формира и социум. Това е 100%. Войната е изключително скъпо удоволствие. Тоест не може да воювате без пари. Поради тази причина, когато се промени социално-икономическата среда, се променя и начина, по който се воюва и начина, по който се формират войските. Това започва, между другото, процесът е бавен, започва още края на 3 век преди Христа, целият 2 век и 1 век, всъщност, този процес вече добива едни ясни очертания, но все още тук е важно да се има предвид, че те не са се променили кардинално. Реално те си остават уния стари легиони, базирани на принципа на мобилизирането на всички граждани, които са длъжни да се сражават за
свободата си. Въпреки че вече виждаме как се появява един професионализъм. Виждаме легионери, които се бият по 10-15 години. Значи 10-15 години, ако откъснете някого от семейството му, нали се досещате, че той вече се превръща в професионалист. Но де-факто, тук е много важно да имате предвид, институционално, формално, той не е още професионалист. Те ще се превърнат професионалист едва по времето на Октавиан. Да, процесът тече, безспорно е, но сега променя се, разбира се, и самата структура. Това е свързано с въвеждането на нови подразделения, като например карубалистите, които обстрелват противника от дистанция, появата на сапьори. Сега, римляните, между другото, трябва да се има преди, те се учат. Те не са кой знае колко иновативни, но умеят да се учат от това, което видят от противника. И те заимстват това, което е позитивно. И в случая те заимстват много иновации, които виждат от еленистическите държави. И това, което на тях може да не свърши работа, те го прилагат на практика. Всъщност това е способността на римляните. Те не могат да измислят нещо ново, но могат да го развият на макс. Както термите. Термите не са измислени от римляните. Те са измислени, създадени са по време на ранния елинизъм. Но римляните ги възприемат и постепенно ги развиват на едно ниво, което никога не са били в еленистическите държави. Това правят и по отношение на войската. Тоест, те постоянно възприемат това, което е позитивно от врага и го инкорпорират в собствената си военна система, доразвивайки. Какво послание бихте искали да отправите към съвременния читател, който има бегли познания за тази епоха? Сега това е доста проблемен въпрос. Послания едва ли мога да отправя. По-скоро искам да го запозная, доколкото е възможно, с тази историческа реалност. И по-скоро с моята реконструкция на историческата реалност, защото в историята истина няма. Ние работим с реконструкции. Сега, дали читателя ще се заинтересува или не, това е лично негов избор. Аз, честно казвам, послание не отправям, само представям някаква идея. Дали вярна, дали не вярна. Историк съм, няма как да знам. Ако бихте могли да напишете продължение или допълнение към легиони и легионери, каква тема бихте избрали? Тя обхваща целият период, така че там няма как да се... Може да се разшири като обем, но това е, как да ви кажа... Авторите, поне аз са много моментни настроения. Днеска ме интересува едно, утре ме интересува друго. Ако някога в някакъв момент пак ме заинтересува същата тематика, вероятно бих могъл да я доразширя, да обновя литературата, тъй като постоянно има нови изследвания, особено за ранния римски период. Сега така... По принцип, ако говорим за продължение, то всъщност докторантурата ми реално е продължение на тази книга, защото докторантурата ми всъщност е военно-административна организация на България и Византия от средата на 9 век. Тоест фактически там, където свършва един там междинен период, тая монография, започва Византия в докторантурата. Така че аз в принцип отдавна се занимавам от 25 години съм. Много. А какво означава да бъдеш легионер в исторически и в човешки план? Сега няма легионери. Има легионери в Френския чуждестранен легион. Но това са професионални военни с вече... Да не кажа нещо, да не трябва. Легионери вече няма. Това е едно време, една епоха, в която самата среда е раждала определен тип хора, които са имали определено поведение. Тоест сега не може да имате подобни хора, тъй като нямате средата, разбирате? Средата ви е съвсем друга. И хората сега са различни, така че няма как поне според мен няма как да мислим в този план. Кой
по-драматичен момент от историята на легионерите според вас? Има много. Римската история е поне 1000 години и през тия 1000 години се случвали много неща. Понякога са побеждавали, понякога са губели, но зависи от конкретната ситуация. Иначе сега велики победи винаги могат да се... битката при Зама 202 година преди Христа, битката при Киноскефалия 197 година преди Христа. Между другото, знаете ли кое е интересно? По време на републиката всички тия битки, победи, за които сме сигурни, са удържани от, т.е. командирите, военните командири, които са побеждали, са мъже на възраст между 30 и 40 години. Никой от тях не е на по-голяма възраст. И затова 180 година преди Христа, Лекс Вия Анализ, почва ограничаване на това да се заемат висши държавни длъжности преди да се навърши определена възраст. Така че много победи са удържали римляните, много поражения имат между другото. Това има една максима, че човек се учи от загубите. Всъщност римляните точно това правят. Не си представите римската история като непрекъснат низ от победи. Не, те търпят и много поражения, но винаги се учат от този, който ги е победил. Вече 4 век няма как да се учат, защото самите тия, които ги побеждават, 4 век след Христа, те се превръщат в тяхната армия и оттам нататък империята загива. Какви уроци за римската военна мисъл носят пуническите войни? Пуническите войни са един изключително сложен момент в римската история. Първата пуническа война, всъщност Рим я печели до голяма степен благодарение на практицизма си, измисляйки те наречения Гарва, с който побеждава картагенската флота. Но Втората пуническа война, имайте предвид, тя не е толкова война на войници. Тя е изключително сложна война. Там се бият на няколко нива, се води борбата. И там голямата победа на Рим не е толкова на бойното поле, колкото всъщност римската система на патронато-клиентни отношения, разпространена върху италийската муниципална аристокрация, показва, че тя е устойчива. Тя е неформална. Но в Рим основно нещата в повече случаи слушат на неформално ниво. И всъщност, благодарение на тази система, римляните успяват да удържат италийската муниципална аристокрация. Да, много им изменят, но по-голямата част остават верни. И благодарение на това римляните всъщност успяват да съберат нови и нови армии. Анибал ги бие много пъти. Но вие, когато постоянно вас ви бият, унищожават и да речем 20-30 хиляди човека, и вие отново съберете 50-60 хиляди, които имат желание да се бият. Това е най-важното. Тогава имате проблем, защото вие колко пъти ще унищожавате армиите на противника. И в един момент, както става, римляните побеждават. Така че тук войната се води на много нива и поуки, то няма как да се изведат от нея. Води се, между другото, тук римския политически елит, особено патрицианския, показва изключителното си умение да оцелява и да привлича плебеите, плебейския политически елит и муниципалната аристокрация на своя страна. Има един ключов момент, битката при Кана, 216 година. Унищожени са сега, тук цифрите винаги са относителни, но не 40-50 хиляди човека, а и да са 30 хиляди човека, от римляните са унищожени. И този, който е Варон, който е виновен, поне според патрициите, защото той е син на месар, и фактически той настоява за тази агресивна стратегия спрямо Анибал, която довежда до поражението при Кана. И какво се случва? Връща се Варон, патрициите го приемат с почести. Нищо, че го смятат за това, че той е виновен за поражението при Кана, но го приемат с почести. Но какво правят по отношение на оцелелите от Кана? Плебеи, които всъщност са поддръжници на Варон. По отношение на тях им ги лишават от граждански права, забраняват им да стъпват в Рим
и де-факто им казват, че ще се бият без заплата до победа. Тоест, сега тук от една страна те казват на плебейския елит, вижте сега, трябва да Рим да оцелее, дайте да сме заедно, да сме едно. Ама на плебеите казват, ма вие сте плебеи, вие сте нещастници, какви сте ви? И по този начин бавно биват клин между плебейския политически елит, по това време, разбира се, и масата от плебеите, и по този начин запазват доминацията си в управлението. Иначе войната тя има толкова много пластове, Втората пуническа война, че е много интересна и за наше щастие имаме и много сведения, много запазени антични извори. Ако може да направим една съпоставка между Сула, Цезар и Август, кой от тях остава най-дълготрайно наследство върху военната структура на Рим? Определено Октавиан Август. Октавиан Август създава новата имперска военна организация, така че тук стратегията на линейната отбрана по големите реки Рейн, Дунав, Ефрат, разполагането на регионите на постоянни лагери, създаването на оксиларните части, създаването на преторианската гвардия. Тоест това е организация, която оцелява 2 века. Нали, тя постепенно почва да се трансформира, но 2 века оцелява. Сега, Сула, той, как да ви кажа, той не променя нищо. Той се възползва от моментната ситуация, за да извлече максимални изгоди. Той е човек, който на гроба си заповядва да поставят епитафия. Тук почива човека, който направи най-много добрини на своите приятели и най-много злини на своите врагове. Човек е такъв. Той се възползва от моментната ситуация. Цезар е гениален военачалник от този тип. Има едни военачалници, които не са школовани. Тоест, те не са минали в античността, няма военно обучение, но военното обучение става като вие станете на 20 години, да речем отивате при някой приятел на баща ви и участвате в няколко военни кампании. Вие на практика се научавате да се биете, разбирате, да командвате. Така. Обаче Цезар това го няма, но той е гений. Има такива хора, които просто те знаят във всеки един момент да измислят най-нестандартното решение. И когато имате срещу себе си такъв противник, няма как да го победите. Тъй като вие можете да се опитвате да го изненадате, но той всеки път ще ви направи нещо, което вие въобще не очаквате. И затова Цезар побеждава. Но като влияние в времето, безспорно Октавиан Август има най-голямо влияние в Римската военна организация за едни минимум 2 века, първи и втори век след Христа. И последен въпрос. Според вас, коя от войните, която сте посочили вашата монография, е най-подходяща за Бук Трейлър? Не знам, ако то зависи от интереса на участниците, но да речем, може би Втората пуническа война, тъй като Втората пуническа война е най-известна. Аз и по студентите го виждам. Те като кажеш Ханибал и знаят, нали, за кой става дума. Те не знаят за самата война, но Ханибал поне го знаят. Така че може би от тая гледна точка, не знам, ще те предизвика най-голям интерес. Това мога да кажа като... Благодаря. Това беше интервюто с доцент Живко Жеков по случай неговата книга "Легиони и легионери".